20 такива коровчета, Гад си слънцето, Да го оставиш там. Изправи завоя. Много може. Чак, напори ли са тя? И го гледам, чак пуска ръката, газар ще влиза с такова. Не бе, познах го, защото видях, че влиза. Това всичко влезе ли в клип? Слънчак. Жубре, да. Слънчак. Ай, остави го, остави го. Чукни му първа и го. Идеално сцена, 3 на 100, градско. Има само леки дребни дефекти. Да, и резервара е пълен, давам го с пълен резервар, качва се карта. Който иска да ми ремонтира. Не, кобра он изкабля. Ма гледай сега. Онова прави слънце и това прави слънце. 7 бона, 7 лева. Нека тръгаме. Не, гледай му стойката му виж. Не, бе, толкова моди този мотор си. Мужик! Мужик! Ау! Игра го на трет. Мечо! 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 Подиграй го на трета! Ай! Къщи! Бъдете ме стреки! Да, всичко обаче конструктор е решил да пази веригата в чохъл. Да. Облека в чохъл. На чохъла го нема, само горна да си.